регулирал ли си клапани. Това е едно нещо, което няма как да разбереш дали е направен. 15 годишен мотор от Англия, смята генерацията ще му изгнива. Ако ходиш до работа и искаш да ти е удобен и комфортен мотор, не вземеш пистов мотор за София. Те са го правили човек ужас с рапидки за гриз картон. Това е една много болна тема за българския автомобилен спорт. Развивайте се, докато сте млади. Трябва се, бачка. Какво става, чашка? Пак ние. Здравейте, YouTube, приятели, хора от ефира. Това е поредния подкаст. В този подкаст ще си говорим за какво ти. За закупуване на мотор. Ще навлезем в детайли за това какво трябва да се гледа при закупуване на мотор. Точно така. Ще разгледаме някои други обяви, но преди това ще започнем с малко пикантни новини. Или новини от мото света и не само мото света, мото авто. Бързаш. Света. Преди това, да. Трябва да кажем на нашите зрители, че този подкаст достига до тях благодарение на нашите партньори. Аха. От Линса Мото. Точно така. И Бардал. И Бардал, точно така. Mm-hmm. Между другото, знаеш ли, че оня ден бях при Линса Мото, защото имах една гума на склад, която един мой близък клиент, стар, точно тази гума искаше и отидох за гумата да я взема и си купих яки. И какво яки си взе? За теб има ли размери? Махаха, много смешно. Искам да ти кажа, че отидох за гума и викам, а що да не разнообразя малко. Знаеш, имам едно яко, което го ползвам, обаче карам мръсен така с работни дрехи. Да. И виж какво си купих. Ма ти нов мотор си купил. Това за новия мотор ли ще караш сега? Е, не. В смисъл това ми е оборотно, като скача някакъв мотор да го пробвам. Оборотно яки, Алпинстър. Да. И е много яко. Аз между другото много си го харесвам. А добре, защо си взе чисто черно? Голям. Защо си взе чисто черно яки? Да ти кажа ли? Да. Защото само такова имаш. Не. Ами? Имаше много други размери. Смисъл, такова то размер? Не. Имат доста размери, но исках черно, за да носи на мръсотия, да не се види. 60. Евро 60. Да. Голям размер. Ими да мога си го нося дори с някакви дрехи отдолу. Ами това яки е много яко. Да, между другото, като изключи, нали, че лепна. Чисто черно, защото мен не ме кефи да е чисто черно, е много яко. Да, но вижте, аз го ползвам по така доста по-различен това начин. Това си е тип стандартно яки на Alpinstar, от най-разпространените. Много яко. Mm-hmm. Газарско. И между другото, сега се сещам, че така и не оставих фидбек в Google. В ли си модули? Да, къде ми е телефон? После ще оставиш. После ще забра. Няма още процес. Добре. Ай, да кажем, дойдоха ми частите. Мерси на Ямаха, мерси Тити. Ще си загубя мотора и скоро ще се пусна на обява. Но затова след малко. Ще разгледаме тъкмо да видим как върват реничките, какви цени са. Да. И какви е екстримът и така нататък. Това е нещо друго, което искам да ти покажа. Не разгледай. Какво е това? На кошка ми. Спортен менеджер. Кога ще кажеш? Тук виж какво пише. НСА Василевски. Е, ми... това е някакъв вестник на НСА. Станах пак чуден, бе. И какво правиш там? Кога на лекции, съботно-неделно. И за какво? Ми менеджер на състезателен отбор. Треньор по мотоциклетизъм. Това е нова форма на обучение. И е много яко да ти кажа. Така... И ходиш всяка събота и неделя? Да, всяка събота. Това е едно от обясненията защо нямаме подкасти толкова често. А, тези оправдания не на мен. Ами, аз мога преди на събота и неделя, ти не можеш, защото си ученик. И така се случват нещата. Да, но времето наистина стана още брутално вече е кът. Да. Ама... И при мен е така. Кажи, трябва да се учи. Развивайте се, докато сте млади. Трябва да се бачка. И да се работи, трябва да. Трябва да се бачка и трябва да се учи. Другия ни спонсор, ние го казахме, той е Бардал. Масот, който ти ползваш от сервиза. Някакъв нов продукт техен, който да споделим, да между кажем. Между другото, БДЦ-то, това, което използвам на буса, да? Бус. Ти имаш и БДЦ, защото аз съм и трябва да се взема за джипа. БДЦ. Държа по 3-4 бройки налични. А как се ползва това БДЦ? Ами, слагаш си като добавка в нафта. Примерно, аз отида на бензиностанца да зареждам. Си слагам, аз имам от стария модел, който е една голяма метална кутия.
Сега имат нова, която е по-удобна за наливане. И просто си слагаш, примерно, аз даже не знам точно колко и пише, слагам капачка и половина на един резервуар, до две капачки. Знам, че зимата трябва, може да се използва и в по-голямо съдържание, но каква е разликата от БДЦ-то, с и без него, което аз установих, е, че така, тротал респонса е по-добър. Има сякаш повече ряз, повече сила, разходът е по-нисък. Даже, доколкото знам, започнаха да предлагат БДЦ на големи транспортни фирми, които имат много, много големи разходи за горива. И примерно взимат си два варела БДЦ, почват да използват БДЦ като добавка към горивата и гледат колко смъкват процента разходът, им пада разхода. Отделно, че пази си ми двигател и дюзи и всичко. Да, да, всеки ми препоръча, и майстора също ми препоръча да си взема БДЦ за колата. Някои хора казват, че това било все едно V-Power на дизела. Там, как се водят, не ги знам. И аз не ги знам, аз сипвам стандартен дизел. Ими да, това било все едно с тази добавка става като по-скъпи. Ясно. Добре, другият ни партньор е Linson Moto, както казахме. Тук трябва сега да ви кажем, че ще има промокод март месец. Промокода ще е CHT10. И скоро ще снимаме видео с Linson Moto, в което ще навлезем в детали за екипировка, каски, части, аксесуари и така нататък. А ето тук, като влезете на сайта, може да видите всичко, което е в момента на промоция. Предсезонна разпродажба на намаление до 50% на всякакви такива работи. Гуми за ендуро, масла, екипировка. Белрей имат минус 15%. Белрей също не е лошо. Аз съм ползвал смазка за верига на Белрей. Може би това беше първата смазка на верига на Белрей, която ползвах, която беше бяла такава тефлонова. Да, с тези смазки принцип ми ги хареса много. Кои тефлоновите? Да, защото те се полепват по веригата и не падат оттам. Да. И когато минеш през някоя уличка, като моите, примерно, дето няма асфалт. Ами е пълно с пепеляк и цялата пепел отива там. Точно така. Отива, полепва по самата смазка и става като шкурка. Тя не може да изчезне. Което амортизира много бързо. Мисля, това е супер смазка, но да го ползваш някъде, където улицата са чисти, нямаш банкети с два пръста пепел. И я разкажи какво става, какво виждаме ето тук. Ето на това нещо. Каква е тази среща в Министерството на младеща и спорта и за какво се провежда и какво се случва? Това е една... Защото аз не съм много запознат. Ти можеш да кажеш какво се случва тук и какво виждаме. Това е една много болна тема за българския автомобилен спорт. И мотоспорта също. За автомобилния, защото ние си имаме мотоциклетен спорт, който си е действаш. Слава Богу, нашата федерация си е една и си върши супер работата. Тя отделно няма общо с това. Точно така, значи и с този скандал. Мотоциклетната федерация е вързана към ФИМ. Автомобилната е към ФИА. Реално ФИА и ФИМ са отгоре шапките. Всяка една държава си има техен представител. Примерно в България на ФИМ е Българска федерация по мотоциклетизъм. И тя е една федерация. Точно така, една е. Има си йерархия, структура и работи по определен начин. Да. Мене ми трябваше много време да като разбера автомобилната как работи. Как работи автомобилната? Те са, до сега оперираше АФБ и бяха пуснали една жалба, която беше отхвърлена от Висшия апелативен съд и реално сега трябваше да е БФАС. Обаче има там някакви жалби пуснати от АФБ към БФАС. Така доста сложни нещата. Проблемът е, че юридически би отнело доста време. Трябва или да се прекрати с тези жалби, тези жалби могат да ги пускат до когато си искат. Или да се разберат помежду си да почнат да работят. Да, ама те за мен няма как да се разберат помежду си, защото едните са си в правото техен рете. Какво има да се разбират помежду си? Няма, да. Така че... Не знам. А това, което гледаме в момента... Тук... Това е две срещи. Среща от днес, която е на 20, защото това видео се го снимам сега на 20, на 20 февруари. Е точно така. Срещата е инициирана от Крум Дончев с идеята да се излезе с някакво решение.
Само че, нали ти казвам, аз също не виждам как ще си... Киди доизгледа ли е тази среща? Ми не, все още не съм гледал. Преди малко работих. Ще изгледам с голям интерес. Просто така прецъках набързо. Добре, взето... те, ако не се разберат, какво се случва? Ами няма да има... може да има нулев сезон, по... да. По принцип, не. Значи, няма да... Не. По принцип, всичките жалби, които са пуснати срещу... Да. БФАС, те имат срок за разглеждане. Но стандартният срок е 1 месец. Те трябва да мине това разглеждане, най-вероятно ще отпаднат и по принцип би трябвало да върнат правата на БФАС. Сега има някакви други законови хватки, с които може това нещо да бъде доста проточно. Добре, ама то как не се организира състезание за няколко дена, защото те трябва да почват състезанията по една или друга дисциплина. Така, това, което правят БФАС, е, че се подготвят в момента, в който им дадат, им върнат лиценз. Те не са с отнет лиценз. Те са с замразен лиценз. Да. Имат си, просто трябва да им го пуснат. В момента, в който им го пуснат, тяхната идея е да са готови от следващия ден да излезат с календар и с всичко. Аз съм си подал документите за оглавяване на ДРАК комисия. С готов правилник, с сезон. Са, знаеш, аз пуснах календара за драга. Драг комисия за автомобили. Точно така. Защото ти пусна за мотори. Аз имам... И то си е към друга федерация. Точно друго... Да. Понеже насякъде в цял свят драга се организира съвместно мотори с коли. Да. Знаеш, не е... Първо е тъпо, второ не е много рентабилно. Всъщност са две организации отделни. Точно така, които по повече случаи работят заедно. Да. И идеята е, че те трябва да работят заедно, за да се получават нещата. Лепило, всичко, защо да не го използваш? Да. Защо, примерно, да дойдат и да карат само 100 моториста? Като могат да дойдат и още 200 коли. Това, което аз правих, е, че ги пусках да карат, да правят свободни тренировки. Да, защото нямаше право да... Ами аз не само, че нямам право да правя шампионат, аз и не искам да правя шампионат. Аз си развивам, като цяло си развивам моторите. На мен те са ми... Идеята, с това съм се захванал, искам да развивам мотоциклетния спорт. Драга за мотори. С колите си уплътняваме времето. И ама така, другото... взимаш и хора, за които да гледат. Точно така, взимаме хора, публика. И има и друго нещо, което така за мен е доста важно. Драга е един спорт, който ти не можеш да тренираш навсякъде. Мисъл, не мога да отидеш на тенгентата и да даш газа си про школата. Нали? Можеш, ако е до 400 кора, не си някакви ограничено времето. Глупости да дърка, големите бегачки не можеш. Това не е Токио. Добре, не можеш. Да. Нито има сцепление, генерално нито не е можеш. Безопасно, нито е законно повечето кони. Дори нямат регистрационни номера. Законно, ако си задача спринг, тя на 400 метра прави 2 секунди. И дига 120, така че можеш на тангентата. Да, но за истинските бегачки това се явява проблем. Ти имаш един спорт, където не можеш да тренираш. Защо? Защото ти трябва драк отсечка. Нямаме драк отсечка, която да е готова и да можеш да отидеш и си пробваш колата. Реално мога да тренираш от състезание на състезание. И в този момент се появих аз между техните кръгове, които им давам възможност да отидат и да пробват колите си. Да тренират. За мен това беше супер опция. Ако някой направи подобна за моторите, ще е страхотно. Ти ще го правиш. Кога е първия кръг? Първия кръг е публикуван календара, трябва да го погледна. Април месец. 22. Ето го тук. Намери го. 20. 21, да. 20-21 е първия кръг от републикански шампионат по драг рейсинг. Така, за мотори. Това е една нова дестинация, Видин. Помниш ли? Да, говорихме за нея. Като обаче има и едно но. Вече е факт или не е точно? Не. Въпросът е, че на Арат ще се провежда драг на същата дата. Аха. И обмисляме вариант, който да преместиме датата. Уху. Първо, тъпо е да караме хората да избират дали да отидат там или да отидат тук. Другото е, че дори и на нас не се ходи на Рад. Нашите искат да се премерят с румънците, разбираш. И от така гледна точка, може би ще обсъдиме варианта. Първо ще го обсъдиме с румънците, после ще видим и най-вероятно ще преместиме датата. Има вариант да стане 2 седмици по-рано. Преди 20. Началото на април месец, което е още по-скоро.
Така че... Демек по-рано ще го сместите. Най-вероятно да. Сега, времето... всичко е възможно, може да е дъждовно, може да падне първия кръг, може да ги направим. Предвидили сме 3 кръга на Сливен, 3 кръга на Видин. Като цяло, мисля, Видин, че... Видин ми е близко, по-почти ми харесва от Сливен. Ми... Макар, че и Сливен... Тая човек, ти отходиме на майната си, има хора, дето искат да отидат до Санта Пот. Колко километра са до там? Е, не... Да. До Агринио близко ли? Не. Е, това е друго. И ми така, аз че 100-200-300 км се тая. Да, аз гледам за мене си. Да, да преминаме към главната тема. Какво правим с моторите втора ръка? Само ги миришем или ги купуваме? Тук темата е много дълга. Откъде да започнем? Оф, ми откъде да започнем? Да започнем от там... Защото много хора мен са ме питали, ама къв потъра си купа, ама 600 ли, ама 1000 ли, ама ендуро ли, ама пистов ли. Как да ги ориентираме хората, как да разберат, как да се ориентират какъв точно мотор искат. Много хора ме... включиме ползата и това, че хората, които искат тия мотори да ходят на кафе с тях, а това, което аз съветвам хората, по-що ти ще кажа дали е правилно или не, е да видят колко, къде ще го карат този мотор. Да си определят какъв им е бюджета, като да си сложат едни стабилни пари да отделят за екипировка, защото тя не е по-маловажна, даже е по-важна от мотора. И след това да ходят и да тестват, може би, на приятели, да седнат само на мотора, ако трябва, да видят кой мотор им е удобен. Защото някой много зависи от това за какво ще ги ползва този мотор. Ако ходиш до работа и искаш да ти е удобен и комфортен мотор, не аз нямаш пистов мотор за София. Ако искаш си газар, ще вземеш пистов мотор. Ако искаш си газар и ходиш по кафета, ясно, ще вземеш пистов мотор. Ако искаш да пътуваш и да гледаш природа и такива. Това е една много дълга тема. И... Но тук също, ако искаш да, защото... да започнем и не от самото начало. Ами не, това е свързано с моторите, защото за да може да си направиш правилния избор, осъзнат избор, трябва да помислиш на тези въпроси. И много пъти се ме питали някакви хора, ама аз какъв мотор си взема и аз му казвам, аз... Ако трябва да гледам за мен, как да ти кажа аз какъв мотор си вземеш? Защото аз ще взема един тип мотор. Мене питат кой мотор е по-добър. И аз питам в кой аспект. От към окачване ли, от към мощност ли, от към разход ли, от аеродинамика, на база на какво? Всеки сам си преценя, но всеки сам трябва да си направи решение за него си спрямо неговите нужди. Това е което аз ми казвам. Друго нещо, един мотор може да бъде много удобен на теб и много неудобен за мен. Точно така. Това също е факт. Също е и с каските, между другото. Удобността се оправя. Може, но като цяло... Да. Примерно... И бит мотор също. Голям, тежък, naked. Не е мотор за всеки. Хаябуса, 14. Това не са мотори за всеки човек. Да. 50 кила, 60 кила човек, ако се качи на него е... Има и такива, които карат, има, и са лекички, но не е смисъл, за мен трябва да го пробваш. Трябва да го пробваш. Примерно на мен ми е много лесно да карам Африка, да карам туриста на BMW големи, защото аз съм голям човек и съм едър и имам сила в ръцете и краката и мога да го задържа този мотор. И за мен този мотор е като детска играчка. Има хора, които този мотор ще тегнат много. Има много хора, които не са високи, не са едри и пак ги карат и въртят малкия си пръст. Да, има изключения. Да. Така че, но първото наистина основно нещо е да си зададете въпроса за къде, къде ще се кара този мотор. Дали ще е до работа, дали ще е за някакви трипчета, колко големи трипчета. Напълно е възможно да решите, че искате един мотор за градско, междуградско, да мръднете 100 на километър, после да ви хареса и да си вземете друг супер мотор. Турист, с който да правите по 800-1000 км на ден. Да, но всеки тръгва, почваш от идеята, какво искам точно да правиш. На мен, ако питате, на човек му трябва около 10 на различни мотора. И така ще му е най-добре. Да, супер ще. Едно е дуро, един крос, едно е супер мото, един пистов за града, един за пистата и така списъка е доста голям. Истината е, че няма универсален боец. Има мотори, които се справят доста добре в няколко различни дисциплини. Така е, има и такива. Но... Дуо спорт. Така, наречените дуо спорт, нали? За тях визираш. Да. Абсолютно. Но няма как това нещо. Трябва всеки сам да го пробва. Същото е с каските. Има най-различни каски. Един и същи размер. Едната
човек ми седи, аз е тук ми е визора, разбираш. Много зависи. Другата ми е тук долу, да, за формата на главата. Да, много зависи формата на главата, за каската дали ще е удобна. Примерно на мен някои каски ми ръмбат на челото, на други са им супер удобни. Ми, така е, с якитата същата работа. Пробваме рото, един и същи размер. Три различни яките и даже момчето в магазинът си страшен пичага. Вика, тия са малко по-вталени. Викаме, аз не съм от вталените. Към не ме ми дай някой по-така за невталените. Вика, е този, между другото, кройката им е по-така и наистина, смисъл, познават си. И като да стигнем до моторите, как се избира първи мотор? Мисля да кажем, че вече е уточнено, знаеш какво искаш, като стил и тип. Решил си къща модела. Да. Съвет към марка и как да се ориентират към... Към марка. Ти почна като всички хора. Ами не, типа на мотор, да кажем, че човека си го уточнил. Аз бих заложил на максимално нов мотор. Максимално свеж, немъчен мотор. На максимално малко километри. Да вземеш ти някой мотор, който е на 20 години, някоя шестотка, дето е видяла събори, прекъсвачи, не може да си преброи майсторите. Такъв мотор крие много рискове. Много рискове да го вземете и просто да бедствате с него. Ще има проблеми, ще ви късат нервите, ще ви е страх да тръгнете на дълъг път, няма да е надежден. Дребни проблеми. Това е то, всичко зависи, тук и опира до бюджет, нали? Така е, естествено. Но аз съветвам хората, ако могат да дадат малко повече пари, да си вземат поне нещо, което е инжекция. Нещо, което няма да ги откаже от моторите. Да, да не скачат към карбуратор, защото аз съм го изживял това нещо. Живял съм с карбуратор дълго време, не е яко. Да, има си своя чар, но вече сме 24-та година. Така. И да, тия технологии, да кажем, че са остаряли. Така че да си взема поне нещо след 2004-та година, тогава навлизат масово инжекцията горе-долу, грубо. 2004-та, 2005-та. Да, има и от 2001-та. Но колкото може да е по-ново. Даже ако е за градски мотор, масово хората искат пистов мотор. Харесвам как изглежда. Пак би ги посъветвал да е... Има мотори, които са по-градски тип и са много по-нови. За същия бюджет, примерно, може да си вземете с 10 години по-нов мотор. Има и китайски марки, които навлизат. А е там, наречем, че са малко по... Които са на добра цена. Даже наскоро гледам, че се карат такива мотори. А сега китайски, не мога кажа точно китайски, имам предвид... Даже не знам как се... Едно време стария ми сервиз... Как се върши тази марка? Те бяха на експото. Специални сервизи... Не, те бяха на експото, бе. Не китайски, тя... Май са китайски. Аре, кажи ги, да. Не знам. CF Moto. CF Moto, то ли? Да, това си е китайски. За CF Moto-то съм виждал така доста добри отзиви. И доста мотори виждам по улиците. За тях имах предвид. Сиефмотото бях с АТВ-тата. Да. И с тези АТВ-та ги водят, че са едни от най-здравите. Но и АТВ-тата имат им пистови мотори, които изглеждат така доста прилично. Там не мога няколко да дам мотора, мнение, просто няма... Видях по София, не съм карал, но ги гледах и в Мотоекспото и бяха на някаква много добра цена. Мисъл, дори за чисто нови. По втора употреба са още по-добра цена, най-вероятно. Та, тук чак са. Много се отклонихме. Да се върнем. Освен ти марки не консултираш. Да кажем, че човека си избрал модел. Така, аз за марки бих казал, че в България най-популярни са японските 4 марки. Това са Yamaha, Honda, Suzuki, Kawasaki. Така, BMW-тата също са европейска марка, която е много популярна. И освен че са популярни, за тях по-ле се намират части, по-ле се намират майстори, да които да ги разбират. Точно за това те питам, защото ако си купиш Aprilia или Kajiva или някоя такава... Да, купил си някой, примерно... Аре, то даже и Ducatiто вече доста навлезна така и е малко по-лесно, отколко беше преди, ама Benelli. Да. Човек, този мотор, нито знам как трябва да работи, нито знам как му е структурирана електрониката, самата му електроника как работи. Тия звуци, които се чуват от този двигател, нормални ли са, не са ли, така ли си работи. Им казвам на хората, за мен по-добрия вариант е да намериш човек, който разбира от този мотор и за него е много лесно. Ще го погледнеш и каже, о, ти имаш проблем с еди кое си. Те Benelli си имат сервици представителство. Хубаво, но дори и така имам предвид масово. Един сервис не може да поеме всички мотори.
Да, значи ти по съвета хората наблегнат към масовите мотори. Да, ако бяхме в Италия, карайте Дукати. Смисъл, всеки, на всеки завой, на всяко кръстовище, където има сервис, правят Дукати. Има части за Дукати. Там, може би, японските ще са по-трудни. Не знам, да, не мога да кажа. Но с Дукатито ще е лесно. В България намери си диагностики за Дукати, примерно. Но... сравни ги с тези, които са за Хонда и тези за Дукати. Моят съвет към хората абсолютно същия, ако мога да дам изобщо някакъв съвет, е да търсят нещо по-масово, което има част и има кой да го прави. И ако не дай си Боже, не се щупи или някаква пластмаса нещо се щупи, дори ако трябва да прибегнете до AliExpress, да мога да прибегнете до AliExpress и да си я купите от там. Ими вече това в днешно време е дали ще от AliExpress, от щатите, знаеш, човек имам канали, нещата ми идват за 3 дни. Да, не, просто идеята ми е така, да се купува някакъв мотор. Може да си правите някакъв ресърч, дали за дадения мотор, който ти си хареса, или има части, лесно мога да намерите някакви части. Дори най-елементарното и най-тъпото, ако паднете и го хлъзнете на една страна, дали може да си намерите страничен спойлер, рогатка, фар и така нататък, и какви цени са. Това не е нещо много сложно и е хубаво всеки, който прибегне до някаква марка и си е харесал даден модел, просто да потърси някакви части в интернет за този мотор, да може да се ориентира как върви, дали има налични, къде ги има, как ги има и така нататък. И какво се случва с частите? Да. Това може би е причината. Сузукитата за мен продължава да си най-масови. 600-750 000. И ми, за мен това е един от най-масовите мотори. Първо, това е най-лесният мотор за работа. Значи, давам ти една Honda от 2004 година. Ти да като измениш свещите... Е, ти трябва да смениш двигател или да си изкидвиш пръстите. Не, не трябва да смениш двигатели, но... ти да като смениш свещите на тая Honda, на едно Suzuki, аз ще му сваля двигателя и може би ще го кача. Говоря напълно сериозно. Работата, знаеш каква е? Че дори ако трябва аз да сменя свещите, пак ще от тебе подобно време, разбираш ли? Мисъл, мотора е много труден за работа. Смисъл, той не е лош, обаче много е гаден за работа. Недомислен. Значи, на другия развиваш 2 болта на седалката, 2 на резервуара, дигаш... да. Airbox-а е на 2 болчета и едно отпреде и оп, свещи. Аз знам за Suzuki, да. А на другия човек, спойлери отпреде, отзаре, отстрани, направо е... има такива мотори. Има и неща, и които са много по-лесно. И не е много лесно да смениш свещи. Ами там бих казал, че изглежда много трудно, но всъщност не е. Там, свещите се, там свещите се сменят отпред. Да. Противно на повечето мотори. Сваляш страничните спойлери, увисваш радиатора, да, и, и ги сменеш. Става много бързо. Факт е, че става много бързо. Да, става бързо. Не, пак не е като на Suzuki. Пример. Да. Сега хората ще кажа то Suzuki G. Кавазакито е доста пак лесно за работа. Много е близко до Suzuki, бих казал. Сега говоря за масово за моторите 600 000 пистови. Не това, говоря което за... нашите зрители невероятно ще искат да си купят. Защото да, аз... колкото и пъти да им повтаряме, не си купувайте 1000 ръка за първи мотор. Те продължават да го правят. Но това си е и техния избор. Така, да кажем, че вече са се ориентирали в марка и в модел. Какво следва? Какво трябва да направят хората, когато постъпват към покупка на мотор? Нали, разбира се, те си харесали марка, модел, вид на превозно средство на мотор, няма да конкретизираме. Влизат в някой сайт за обяви на мотори. Има най-различни, има Mobile, има Cars. Гледайте в OLX и в Facebook Market, защото всеки продава навсякъде вече. Само гледай, това може ли да има, може ли да има примерно човек, който да си пусна обявата за мотора на без да е пуснал примерно в мобили? Да, аз така си купих KTM. Защо? Ли си? Не знам. Не мога да ти кажа. Мобили не е не ли нещо като първото място, плюс бонуса на някакви други места, ако и за мен е, случайно му излезе. И за мен е така. И аз като си търсих KTM, влезах мобили и търсех KTM Supermoto. 640 имаше. Имаше един-два, да, аз ги изпуснах и след това нямаше. Влезах в Cars, търсех, влезах в мобиле, търсих. В Facebook търсих, търсих в Google и изведнъж бам, обява в OLX и аз такъв, ах, как така, каква та обява, това го няма никъде. Обява в OLX, дай си го купих от OLX. Затова казвам на хората да търсят на всяка, защото тия мотори изпадат от най-различни места. И съветът ми на първо място, разбира се, питайте приятели, познати, хора, които са в мотосредите, ако вие не сте, дали има някой мотор на някой близък, познат, който да се продава, такъв мотор, какъвто вие искате, защото мотор от приятел познат е най-добре. Сега зависи, нали? Но то се знае, вие като знаете кой е, то се знае как кара,
Те поставяме да, хората да снимат клипчета. Да, наистина гледам и друго нещо. Ходиме с хора по огледи и стигаме до там, че гледаме 1, 2, 3 мотора, които не стават. И накрая почвам да им търся мотор от някой мой клиент, някой познат. Който е решил да сменя класа. Да, който го знам, разбираш, отварям, виждам от цялата история и в смисъл, аз заставам с името си, казвам директно какво е, какво му е правено, какво му предстои да се мен прави. Мен доста често някакви хора им пращат някакви мотори и я моля, питаш ти за съвет, този мотор е бил при него, защото видят приемо стикер Hella Moto. И ме питат за мотора. С това нещо бих искал да кажа също, че много се спекулира. С много, стикери. Да, много хора казват, този мотор съм го бил поддържал, аз съм го правил, а пък аз съм го виждал един път при 5 години. Това означава, че мотора съм го поддържал аз. А той демек веднъж е дошъл, сменил си му. Ми, примерно, да, ръчка, или съм оправил настройки, или съм сложил генерация, или нещо. Защото съм виждал, че в обявите хората пишат, този мотор е поддържан само от Hella Moto, поддържа. Еми, така че ако за 5 години ни път го е карал на сервис, значи възможно е. Да. Ама. Това нищо не означава. Има база данни, много хора наистина се обаждат и питат. Тогава това, което аз правя, което мисля, че е коректно, се обаждам на собственика и го питам дали е окей да дам информация за даден мотор на човек, който се интересува. Да. Иначе имам всичко цифровизирано. Не, то няма къде се лъжи. Смисъл, мама тук няма. Ако я правим при тебе, имам правене. Виждал съм хора, които обясняват какви ли не други работи. Едно време имахме хартиени бележки, още като бях на ковръсто. Mm-hmm. Там съм виждал да си ги дописват. Че правил, на бележката, да, си добавили, вижда се с друг химикал, с друго всичко си писали. Че и това е, че и масло, че и гуми, че и свещи, че и ангренаж и други работи. То е обслужен, перфектно и готов да кара. Да, всичко му е направено, пък накрая да. Малко фейк. Добре, така, и да кажем, човек примерно е видял мотор на приятел или на обява и така нататък. Първи стъпки. Какво прави този човек, след като да каже, аре да фарим някакъв мотор за пример. Примерно Honda 600 RR 2006. 2004. Те са масови така. Окей. Okay. Примерно някой човек, който ще купува Honda 600 RR 2004 година. Харесва си този мотор и почва да гледа обяви в мобиле. Какво да види за този мотор? Ако искаш, давай да не се да фокусираме да, за конкретен модел, в смисъл така ще е тъпо от една страна. Може би можем да генерализираме нещата. Да. Какво трябва да види този човек? С какво трябва да се подготви като информация? Като цяло е добре да се запознае с конкретния модел, дали има някакви, както ни наричаме, детски болести. Има модели, които страдат. Примерно, ерединичка като твоята, проблеми с алтернатора. Да. Ето това е... А ти ако влезеш в Facebook, тази ерединичка има проблеми с всичко. С генератор, с валове, с алтернатор, с клапани, с... Ими... Нали, според Facebook има проблеми с всичко. Да. Това също може, но да речем, че някои проблеми са доста по-често срещани. Как, примерно, проблемите с алтернатор. Така, това наистина, конкретно за твоя модел е доста често срещано. Сега това, че му е изгоряла звездата или му се е прецакало релето, това са консумативи. Че на някой му е изтропал мотора, защото не му е сменено маслото или са окарали с гадни масла. Окей, това, че има проблеми с клапаните, защото е с отворена генерация и не е настроен и така сме навъртяли 20 000 км. И това е окей. В смисъл, причина, следствие. Да. Говорим как за да детски болести. Как да хората за такива детски болести? Влизат Google, пишат паркетен модел и проблем си и това ми излиза. Абсолютно, да. За мен това е най-лесният вариант да се ориентират. Добре, това е първа стъпка. Втора стъпка, след като си избрали марка модел мотор, да влезат в Google и да видят тази марка модел мотор, какви примерно разцветки има, как изглежда на картинки и... Това в последствие вече, като си харесат. Като цяло, да аз разделям... като цяло, като ми се обади някой да ходи на оглед, аз разглеждам моторите от обявите, като разделям ги на две. Едното е от частни лица, човек, който си го има мотора, карал си го е 2-3-5 години, подържа си го, и от търговци. Добре, да, така ги разделим тогава. Така. И двете неща имат своите плюсове и минуси. Добре, да рефараме тези за търговци. Ще ги разгледаме и двете. Да, разгледаме значи, търговци. Значи има търговци, които си застават зад името и казва, окей, аз ще ти дам този мотор, давам ти го примерно с 10 000 км гаранция, с една година гаранция. Каквото и да стане. Те не знаят какъв е мотора, не е техен, те са го купили,
стори го да, се, че е окей. Да, но тъй като са правили избори, когато са огледали, ми се стори, че е окей. Имат да, някакво... преценят, че този мотор няма някакви... Да. И примерно го дават с някаква гаранция. Мисля, това е супер вариант. Дори да е малко по-скъп мотора, това за мен е чудесен вариант. Сега, има и търговци, които взимат ударени мотори, хлъзнати, ремонтират ги, сменят части. Отивам на оглед, гледам, отивам, тръгвам да се кача на мотора и гледам човек на долния трипътник, няма болтове. Как няма болтове? Няма болтове. Изобщо няма болтове. Не, няма. И аз такъв викам, мале това, как щях да му се кача, добре, че ги видях. Разбираш ли? Виждал съм какви ли не работи. Са, също така, търговци трябва да ги разграничиме, защото има големи търговци, има и малки, които си превъртат по 2-3 мотора, 5 годишно. Превъртяли се 1-2 мотора, взел, че им е харесало, нашили са го на някой и вика, дай тук сега ще правим пари. Взимат мотори, дори от щатите е същата работа. И там е... Много хора виждат примерно, че... Повечето идват неки хлъзнати, леко ударени, леко почукани. Ами, то е, дори с чужбина е също нещо. Защо мислиш? Мислиш, че в Германия моторите са по-евтини от България. Отвори българското мобиле, отвори немското мобиле и сравни цени. Навероятно не са по-евтини. Не са по-евтини. Ами няма как да са по-евтини. Ами добре, как тогава моторите идват от чужбина и са... Тук и са на цена. Насипно състояние. А? Насипно състояние, как? Ами не, не задължително за насипно състояние. Просто, примерно, едно цялостно боядисване на един мотор. В България колко строя? Между 1000 и 3000, зависи. В Германия колко строя? Сигурно 6. Пример. Да. Между 2 и 3000 евро или 4000 евро. Да, не 6 мога да кажа. Нещо такова сигурно. Да, но като знам примерно как да отидеш на колелото ти, напомпат гумите и ти взима 20 евро. Да, ама там е друго, там си потус сертификати и така. Цената на труда е много по-висока в чужбина. Така и в Штатите, така и в Германия. Отделно за страхователите пишат. Добре, при какво трябва да внимаваме при когато си купуваме мотор от търговци? За мен най-важното е да се види моторът с каква щета е бил. Демек да търговеца да е искрен и да казва, че този мотор има още тази и да казва има, е щетата. Има търговци, които взимат мотори и бещети. Виждал съм го. Мотори здрави, прави, купуват ги на пакети, купуват ги от други търговци, примерно от Италия. И наистина мотора няма някакъв удар. Да, демек търговеца да е искрен и да е точен. Ами да, това би било естествено най-добрия вариант. Това според мен се усеща, ако можеш да говориш с хората. И ми пак зависи и дали ще попаднеш на малък търговец или на голям търговец. Да. Мисля, големия търговец идва един момент, в който той гради име. Името в днешно време е много по-важно, отколкото това да продадеш един мотор на печалба или не. Сега, ти ако си някой напълно безизвестен и си продал 3 мотора, въобще не ти дреме, че продадеш на някой мотор, дето утре... Примерно ще се хейти или ще качва постове какъв мотор си му продал, как нареден, заварен му блока на двигателя, рамата и прочее. Да. Така че, разбираш ли тук, усещаш вече как стоят нещата. Днешно време името е доста, има социални мрежи, веднага излизат с постове хората. Така е, хората много малко хвалят, когато са доволни, а повечето хейтят, когато са недоволни. Да, и много лесно се разпространява. А и не е сложно да влезете в мотогрупите, да напишете името на някой даден търговец, с който сте си харесали мотор и там да видите мненията за него. Така, също то с мненията също е, не може да угодиш на всички. Пак са малко разнопосочени. Да, винаги човек може да намери нещо, за което да бъде недоволен или, примерно, да го ескалира, да го опише като нещо извънземно. Като аз имам един такъв негативен отзив в Google. Ми някой казва, че съм му продал R6-ца с блокирала масена линия, с запушена масена магистрала. Сега, аз мотори не продавам. Такъв мотор не съм продавал, не съм имал. Той е бил при теб този мотор, ти не си разбрал. И ми не мога да кажа какъв е, но мисълта ми е, че винаги може да има и негативни коментари, но се усеща преобладаващите кои са. Горе-долу вече си личи и кои са фейк и кои не са. Добре. Така. За моторите от дилъри, разбрахме. Когато е от частно лице, това се едно ти си продаваш твой мотор. Да.
идва човек и идвам аз с този човек и гледаме твой мотор. Това, което аз правя, е, че го питам, ти от колко време го имаш този мотор? Ти от колко време го имаш този мотор? 4, 5, 6 години. По-точно не знаеш. Трябва да проверя. Колко километра си му навъртил? Не, стина 15. Кой ти го поддържа този мотор? Сам ли си го правиш? Ето, ти. Хора има, които ме знаят. Да. И в случая ми звънят. Ето, виждаш ли как става връзката? Сам сменя той го поддържа, да. Така, ето примерно как става връзката. В случая може да не съм аз, може да е някой друг. Аз като отивам на оглед, познавам всички колеги. Mm-hmm. Мисъл, ние сме една шепа хора, още повече пък тия, които вършат работа, аз ги знам и поддържам добри взаимоотношения, работиме mm-hmm. заедно, помагаме си, прехвърляме си работа дори. И като питам кой ти е майстора, и той ми казва еди кой си. И аз съответно звъня и питам еди кой си. Кажи ми за този мотор, какво си му правил, кога, какво ме стоянето, какво ти е мнението. И той ми казва, човекът е страшен педант, всичко на време, никога никакви пари не са пестени за него. Мен това ми стига. Това да ми го каже колега, на който аз имам доверие, mm-hmm. ми е напълно достатъчно. В смисъл, както и аз на някой като му кажа. Сега, имало е случаи, в които, нали, сещаш, че не всички клиенти, някои искат да си спестят някои неща, гледат така по... Да. Разбираш ме какво се опитвам да ти кажа. Mm-hmm. И тогава, примерно, колегата ти казва, ими, не мога да ти кажа много-много за него. Да, ясно. Сменял съм му тук, пред съм правил един път масло. Добре, какво мога... Ти извършваш, да кажем, ти извършваш услугата оглед на мотори за покупка. Така, да, ще им обясна какво представлява този оглед. Какво представлява? Аз сам съм си го измислил, развил съм си го във времето. Да. Като... Само да кажем, че това не е реклама на огледа, просто това нещо ще ви спести. Да, защото аз не мога да поема това нещо ще ви спести пари. А след малко ще ви кажем и какво може да гледате най-основните неща. Нали? Да, искам да кажа, че времето на при мен е много дефицит, почват ни сезони, драга, ето сега ако вземем правата и за автомобилите, може би ще се хвана да организирам и шампионата и за автомобилите и за моторите. И ми се създава доста работа. В момента ходя на курсове, пистовия шампионат започва, въобще доста става. Снимаме и подкасти от време. Да, и време. Това не е реклама. Не го правиме с цел и да ми се обадите. Най-вероятно няма да се справя да поема огледи на мотори. Колко пари струва това на тази услуга при тебе? Ими около 300 лева. 300 лева? Да, това е около, на мотор. Зависи къде е. 250 да, на в рамките на София някои мотори ми карат тук в сервиза. Mm-hmm. Което за мен е супер. Е супер. Тогава, да. Примерно е 200 лева. Ясно. Какво включва в това? Така, това, което аз правя е първо, че се хващам за номера на рамата. Mm-hmm. Да видя този мотор, кога е произведен, дали отговаря с обявената дата, за кой пазар е и какъв цвят е бил. Какво е значението за кой пазар е? Ами, има значение. Примерно, английските мотори са... там трябва да е доста свеж мотор. Мотор, който е каран в Англия дълго време, има много корозия по него. Mm-hmm. Има, създаваш си впечатление. Сега, ако е, примерно, е швейцарка, там нивото е така доста. Италианските мотори... Не им се сменя маслото. Абе, това са, сега не знам колко е истина, битови легенди, но факт е, че е доста работено по моторите. В смисъл, амортизирани, виждам сега. Зависи какъв мотор гледаш. Да, едно да. Е да гледаш мотор на 2-3 години. От до. Друго е да гледаш мотор, примерно, на 15 годишен мотор от Англия. Смятате, генерацията ще му изгнила. От Италия, примерно, или от Швейцария. Различни са. Да. И после какво така, правиш? Гледам годината на производство. Mm-hmm. Гледам какъв цвят е излезнал. Много е яко. Отиваш, гледаш мотор примерно 2010-та. Синя разцветка. По рама излиза, че примерно 2009-та или 2008-та и е червен. И почваш да гледаш и това директно ти дава отправна точка. Да, значи явно е имало да, бъдисване. Като дилър на повечето марки, мога по номер на рамата да проверя и да видя какъв цвят е този мотор. Mm-hmm. Това дори въжи и за старите мотори. Да, са стари, зависи колко стари, но има и сайтове, по които можеш да се ориентираш, има колор кодове, да. Които са щамповани. По този начин почваш да събираш информация и си създаваш една цялостна картинка за самия мотор. Mm-hmm.
Имам лазерен стенд, с който ходя, който го използвам при, дори при най-малките съмнения за кривина. Той може да ми хване дали има усукване в шарнира, в предницата. Да, да не се е сгънал така. Да, дали ще остава три следи в снега. Да. Вие укъртам правилно той, който е така. Човек, който има повече опит, като примерно аз нямам изградени навици върху един мотор. Ти си караш твой мотор, свикнал си с него, комфортно ти. Аз карам всеки ден различни мотори. За мен няма комфортна среда. Мисля, всеки мотор си е индивидуален и аз карам постоянно различни мотори. Да, не мога да се адаптирам към един. Хората, които карат, ако подкарат този мотор, това ще го обсъдим и после доколко е окей и кой дава да се кара мотора при тест и така нататък. И ми да речем, че аз имам някакво име в България, повечето хора но не ми отказват. Ако го караш, пари, ако го караш дори без тент, може да разбере дали е крив или прав. От една това страна, трябва да е много крив. Да, ами, виса, това също може да се компенсира. Така ли? Има варианти, в които може да се компенсира и това нещо. Всичко може да се отремонтира. Да, да, ясно. Но добре, ти имаш стенд, който гледаш този мотор, прав ли е, крив ли, ако имаш съмнения за точно така. Значи, гледам това, дали върви направо. Сходимост. Гледам, примерно, за някакви по-сериозни интервенции по рамата. Заваряване. Заваряване, да. Дали има някакви тежки интервенции по рамата. Дали се вижда такива по двигателя. Помагарето отзад, ограничителите на трипътниците, по предницата. Да, ограничители на трипътниците, това са едни пъпчици, които трябва да са здрави. Ако не са здрави, това са, значи... да, което завъртите до края на ляво или надясно, опират алмини в алмини и там могат да си изкъртат. Са, те могат да се заварят, наварят, изпилят, изградят. Да не си личат. Абсолютно, могат и да се бойдисат. Това също пребойдисвани детайли. Китайски спойлери. Mm-hmm. Китайски рогатки. Mm-hmm. Това всичко говори за някакъв удар. Ами, евентуално. Примерно, Сузуки да намериш ти на оригинални спойлери, човек, е много трудно. Имаме едно в гаража. И това Сузуки, може да му продадеш спойлерите. А, не, това просто. И да си купиш нови китайски, ще изкараш 1000 лева и цената това, му няма да се промени. Това Сузуки не се пипа. Не се продава, то ще седи там. Ето, сега в момента, ако щупиш някакъв спойлер... А сега Сузуки в момента, който го видях само как изглежда, че е на оригинални спойлери. Да. И в крайна сметка се оказа добре, нали? Да, то е перфектно. Ми... така е. Да. Така че, това нещо, интервенции по рамата, по двигателя, кривини, дали върви направо, предницата, джантите ги оглеждам, така по-детайлно. Между другото, за консумативите хвърлям ни поглед най-накрая. Какъв поглед хвърлям за консумативите? Има ли накладки, веригата на какво да редже? Защото те са, те така не ще трябва да се сменят, ако ами, да, обаче, виса, това ти дава... Имам клиенти, които казват, искам този мотор да го обслужа, защото ще го продам. И аз показвам, добре, защото ще го обслужа. Той казва, не мога така да го дам. Mm-hmm. Искам да си му смена веригата, да си му обслужа предницата, масло, викам, добре. Нормално повечето хора ще отидат на вариант пак да ги сменят, като го купят. Той казва, аз съм си такъв и искам да си го обслужа. Както е моят мотор. И казвам, че за мен това дори е по-добре, де ще даде 1000 лева за обслужване, да ги свали от цената и да ги проде така и с тия пари новия собственик да си го обслужи. За да си е видял, да си знае. Да, в случая казва, е този мотор обслужен е така при него, той го знае, може да му се обадите да го питате. Такъв случай е окей. И ако е новия купувач, потенциално, примерно, ме познава или има някакъв достъп с мен, има ми доверие, става. Но има и такива хора. Mm-hmm. По този начин разбираш повече за това как се грижи човека за мотора. Сега, ако ти го даде с някакви гуми, отиваш много лет, си представи и виждаш мотор, който е с гуми на 10 години. Веригата има 10 цанта корем. Случвало се, Цети ми е казала, че тя, когато е ходила на оглед за нейния мотор, за Кавазакито. Uh-huh. А когато са го гледали, е било с едни гуми. Следващия ден, когато ти да го взема, той е други гуми. По-стар дот. Сменили са му гумите. Да, сменили са му гумите. Между огледа и взимането. Има го и това. Просто да го имате на ум. Това аз от колите, между другото, го знам. В момента, в който капарират или взимат, искат да вземат ключове да... Да, взимат максимум. Да, в смисъл да не го пипа повече стария собственик. Да. Сменяли модули и такия работи. Да. Аз знам, на мен това ми се вижда малумно. Хората ти ще да му смениш гумите човек, вече. Една смяна на гуми, човек е 60-80 лева. Живеем в България. Страната на неограничените възможности. Така че... всичко е... Това са нормални неща.
Това може би майсета е такъв... Хората и тия неща могат да си ги гледат сами, но ти предлагаш комплексна услуга и хората могат да се добрат и да са сигурни, че тия неща пак казах, няма да пропуснеш. Пак казвам, не мога да огрея насякъде. Да. Затова ги правим и тия неща. Може да някой да се оправи сам, да добре, търси как, информация. Добре, мен ми е интересно два въпроса. Тебе ясно, тебе те познават и дават да се карат. Повечето хора, примерно аз, с парите, ако джоба, някой дойде, отиваш, ако някой дойде, сипваш мотора, парите, дават ти парите и тогава отида да кара. Тогава отида да кара, да, иначе не бих му дал да кара. И ви така е ред. Защото имаше много преди време мотори, които се крадяха по този начин. Да, абсолютно. Да. Не, той може да падне. Той може и да падне, мога го удари кола, мога да стане. И ще каже, аз имам такъв случай с една джипка на продажба и казва, ао, не, това е лош късмет, е ти го, чао. Чакай, човек, ще ти те тълно и ми съжалявам, нямам пари в мен. И? Да, да знаете, за хората, които продават и които купуват, ако ще купувате... Мисъл, по принцип е много рисковано. Ще ти кажа защо. Да караш взимаш, мотор? Взимаш мотора, да го пробваш, да. Минаваш е там през една дупка, една целваш, кривиш джанти и после ни лук, я ни лук, ни рисал, оставаш си мотора и кажеш, да, добре, много хубаво, ще си помисля. Да, така е, ти не знаеш. Не знаеш? Да, не знаеш. Може ай, да удари бобюр? Ай, другото, някой мога да удари, ти не знаеш този мотор как върви и ти за първи път се качваш на мотора, повече хора му дадат газ, мога да се отрепе, да се очисти и да... Не е окей. Okay. По принцип, пробата не е окей, okay, но... Да. Но е неизбежна. Значи за мен е без да се проба, аз гледам да пробвам всеки един мотор и като го взимам, и като го... Така, това е другото нещо. Винаги ги тествам моторите, за да ги видя дали върват направо. Напълвам ги на първа, на втора, щипвам им няколко пъти съединител, гледам луфтове, примерно да, на... Да, ти като си новобранец, това не мога да направиш. Като те първо да. Ще ходиш да си взимаш мотор, къде ще му даваш газ, ти ще се качиш, ще караш с 60, ще се насрещу газ. Ми... Е, което е така, така. Ни мога да изпънеш този мотор, не знаеш, че трябва да го изпънеш на втора, да приема някоя рештица, виждане и щарка скорост, да не изключва на втора. Така е. Да трябва да вземеш някой, който или може и разбира е карал. Мисля, аз съм претръпнал, мен ми е карам клиентски мотори постоянно. Да. И, аз и също... по време на настройки. В най-добрия случай нямам. Да си вземеш някой като Тити. Но ако си като новобранец и Тити не е на разположение, вземи си някой приятел, който е карал мотори, може да кара добре мотори и още един съвет, ако пък кара същия мотор, който отиваш да гледаш, още по-добре, защото ще го познава и ще знае как трябва да работи. Ако негови е окей. Ми, това го има. Тогава, между другото, пък аз съм си мислил да поканим някой търговец на части да ни разказва за забавни истории. Да. На мотори търговец. Защото работе са, има случаи, светнала някаква грешка. Търговците дават ли да им се карат моторите? И ми... Що знам, че някои не дават. Вадиш парите, по-големите. По принципи тогава. Зависи, ако ти го е с гаранция, какво да го кажеш? Сега и тази гаранция също е малко... А новите? Какво важи? От представителство дават и мотори за тест. И те си имат тест драйв мотори. Да. Та, има много такива забавни истории от тия двама приятели. Сега един да се покаже, че примерно ти си извикал някой да... който има повече опит, и той сега за да се изтъкне и говори такива глупости. На времето в сервиза стария, на околовръстното, идва един и седи и гледа и вика някакъв мотор продава ли се и аз му казвам, не, те са тук, само се ремонтира това онова и гледа моето Рено, примерно, и вика това и аз викам, и зависи, не знам, това е личният ми мотор. Какви пари предлагаш, по принцип не го продам. И той почва сам. Тия ерединиците имат проблеми с валовете, с това, скорости, с касети, с еднители, релета. Изборява някаква ебати ледоарията, разбираш ли? Слушай, слушай. И накрая ми вика, тя тая ерединица 600 или 1000 е. И ти туш. Човека, за да се направи. И на мен ми се е случвало, да. За да се направи на голям разбирач, говори откъде каквото е чул. И на мен ми се е случвало ереница 600 кубика, често се случва това, да. Та... Това е близко до къла черно е 600 кубика. Особено по моето става пашка. То даже 400. Ими, да, ама разбираш, и човек иска сега да си покаже, добре, че знае и може. Като видиш някакъв такъв проблем. При мотори, да кажем, че забелязваш, че са китайски спорери, че е китайска рогатка, че някакви неща са си почупени, липсват някакви щипки. Какво, как питаш човек? Аз, значи, съм установил, между другото, нещо, което ще е много полезно на хората. Не ги конфронтираш хората? Не, не, не. Аз съм
обичам да казвам, че съм прост човек. Защото не обичам сложните маневри, интриги, завуалирано. Так. Виждам, че липсва болт и казвам, пич, тук липсва болт. Виждам, че това тук нещо е заварено. Казвам, пич, това тук нещо е заварено. Има случаи, в които той не ми вярва. Няма да забравя, тук бяхме. Чото това е най-важното. И му казвам, пич, тази рама е заварявана. Извинявай, ще се прекъсвам, но според мен това е най-важното. Защото като видиш някой човек и му кажеш право в куме в оче, абе, това тук е китайски спойлер. Защо е китайски спойлер? И то, ако ти го, ти ще го усетиш как ти отговори. Ако почне да завуалира, да лъже, значи не е окей. Okay. Само да си да разкажеш, ще ти стане много добре ясно. И гледам аз едно Кавазаки, взет 1000. И я виждам, че е заварявана. Заварките са различни. Сега, не че съм изследвал всичките заварки, но то дори понякога, като погледнеш стойката на мотора, го виждаш. И му казвам, тук рамата ни ми хареса, за мен има и човек са на купушини. О, как се заварвам аз този мотор тук? И казвам, добре, окей ли си? Ще ми трябва 10 минути да му сваля резервуар и ербокса и да го видим отвътре. И първо така се дърпаше, после викаме, добре, айде. Свалям аз резервуара, свалям ербокса и като му показах от вътрешна страна, където не са ги заварили, там седат е така. Там не са ги оправили. Не са оправили заварка. Те не могат и хубаво да ги заварят там от вътрешна страна. И човек като ги видя, като се фана за главата и като седна, и вика, аз този мотор, то кога съм му давал, разбираш ли? Аз го виждам, че се притесни. А той не е знаел? Не е знаел. Разбираш, аз виждам, че не е знаел. Да. Сега, така, не е проблем, има много от нещата се правят. Има някои хора като фанат и, е, тук рамата е чукната, тя човек е чукната, е така, примерно от балансиор, от нещо. Викам, добре. Ако ти си купиш един чисто нов мотор от магазина и стане така, изтървееш го, балансиора, чукне рамата, ще го бракуваш ли? Не. Ими не. Какво като е подпряна там рамата? Да, гадно е, грозно е. Аз даже би го оставил така, отколкото да го китосам отгоре, мърлям и... Или, примерно, капаци карбон. Е, това, което искам да кажа, че аз много добре мога така да кажем, познавам хората, мога да се ориентирам и да общувам с хората и аз също не си мълча и да си премислям и кажа, сега си помислям и директно, когато видя нещо, което не е окей, казвам, че това приемо не е окей, гледам реакцията на човека, защото тя е много показателна за това дали той лъже или се опитва да замаже някакво положението или да спести. И това нещо, което аз правя, е, че първо го разпитвам той да ми каже за мотора. Да, каквото прецени да ми каже за мотора. Да, също. След това започна да го гледам и виждам някакви неща, питам. И когато той започне да добавя, да, тук аз и това му правих, да, тук това и аз това му правих, окей, за тия 4 години и примерно от тия 20 000 км, какво си правил по мотора? Регулирал ли си клапани? Това е едно нещо, което няма как да разбереш дали е направено. Има пак белези, гарнитурата на капака на клапаните, да. Ама дали са регулирани клапани, дали не са... Намо регулирахме? Да, регулирахме преди малко. Дали са... много такива неща, дросели дали са обслужени, помпа дали е гледана, които няма как да ги разбереш, но за 20 000 км са една силова верига изкарва горе-долу толкова, около 20 000 км. Да. И почва да добавя, виждам това, аз и предницата тук му правих и това, аз и това, и това, и това, и почва да си добавя. Като цяло разделям всичко, което има да се прави по един мотор, в две графи. Неща, които са силно препоръчителни, тире задължителни и такива, които е добре да се направят в бъдеще, но не са спешни. Разбираш, задължителни и препоръчителни неща. Задължителните са тези, които са опасни или, примерно, нещата са вече на живота им е на финала. Ако виж, че накладки нямат вече маркер останал, те са си за смяна. Мисъл, да, окей, може да минеш още 500 км или 1000, но те са за смяна. Разбираш ли? Примерно с гумите същата работа. Звери. Но има неща, които са окей, имат още живот. Или примерно са на 50% от живота си. И затова правя буквално два списъка. Единият с задължителни неща. Виждам, че предницата му е протекла, лагерите на трипътника му хрупат, има луфт в линковете на окачването. И казвам, това нещо е задължително да се направи. Мисля, в най-скоро време за твоята безопасност реално трябва да се направи. Тези неща са препоръчителни да се направят, се правят два списъка с кое колко струва. Части, труд и така нататък. И ти неща ги даш на клиента? Направо пред двамата души и ми казвам и на двамата,
собственика на мотора, ако има някакви възражения, може да ги кажем, може да ги дискутираме. И вече да ги обсъдим. Те си оправят цената. Те да, с цени на се. Значи, цената за ти мен е най-сложното не нещо. Цената, не. Ти просто им кажеш, защо това са минуси, това са плюсовете на мотора. Това има да се обслужва, това е наложително, това е. Имало е случай, казвам, примерно, този мотор е имал. Сериозен удар, челен ти отпред, не ходиш, обаче... Ти не ходиш двигател... да чупиш цената и така нататък и не, пазариш и да се разпраш, ти просто правиш оглед. Значи, както и на мен си казваш твоето мнение. Не обичам някой да ми чупи цената, защото това е моят труд, аз толкова съм преценил, като не го устроя да търси някъде другаде. Mm-hmm. Както обичам да казвам, конкуренцията се бие с качество, не с цена. Да. Всеки може да вземе малко пари и нищо да не свърши. Точно. Нали? Обаче, ако някой ти вземе малко пари да ти снеме сватбата и в крайна сметка имаш на живота. Имаш един комикс на сватба, mm-hmm. а не отразен, примерно, най-важният ти момент в живота и той вече е минал, няма как да го върнеш. Mm-hmm. Каква файда, че са ти взели 5 лева по-малко? Никва. Нали? Ама да. Сватбата си е заминала. Аз им казвам и на хората, че са минал за снимането. Така че в днешно време е много трудно да намериш човек, който да свърши работата. Точно така, е то качествено. А, така. Без значение значи, на цената. Цената няма да е ниска. Ако човека има уменията, познанията, опита, инвестирал е в себе си и знае какво прави, той със сигурност няма да иска малко пари. Естествено. Но в повечето случаи по този начин на клиента излиза по-евтино. Да, това... Защото няма да, мен, да репитне сватбата. Това е друго. Като се обърнат клиенти при мен, аз ги питам, искате качествено или евтино? Качествено, евтино и бързо. Не се суват трите понятия в едно не съществуват. Качествено, евтино и бързо. Така, значи с мотора е същото. Един мотор, човек не е настроен, ти го караш, набиваш сума ти пари по него и накрая се мъчиш, накъсяваш го, за да прескочиш диапазон от оборот и се окажа, че проблема примерно е в настройките. Да. Ама ти колко си изкърчил сума ти пари за гуми, обикалял си по писти. Да се върнем на огледите. Цените не ги дискутирам аз. Казвам кое колко пари трябва да се направи задължително да, и препоръчително. И собственика. Моторът го карам, пробвам го, напъвам го малко, спитам човека, казвам маслото старо или ново. Примерно имам мотори, които са седяли 2 години. Този мотор на мен ми е гадно задължително. Удрям по една контрол, пред и отзад. Да няма... С което проверявам и 2 други неща за луфтове. Мхм. Просто като дариш предна спирачка, ако си абсолютно прав, може да я блокираш, няма да паднеш в една, да изчезне. Но си я чуквам така да потресе малко, за да усетя и за луфтове, и отпреди зърнето. Това ми е първото нещо. Завивам пълен ляв, пълен десен волан. Примерно да видя дали ми при пълен ляв волан да ми удари предна спирачка в рогатка нещо и да спре. Така съм бил на косъм да падна много пъти. И аз съм бил на косъм да падна, така си мога си мотор. Да. Пък особено градско, като е между коли, обичам да си бия контрички, така и да завивам по-лесничко. И биеш контрата, като с колелото завиваш ляв и предната гума и тя контра. Дава газ. Ляв, примерно, дава газ. Да, също. Защото някой е ще обърка живота. И е много забавно. Така, оглеждам мотора, между другото долу под спойлери, за липсващи болчета, за нещо, което ще се разпаднем. Защото понякога си е страшно. Смята и моят случай, излизам, давам му газ, те се отварят спойлери. Има хора, които той го е сгубил, не го е пробвал. И събран е там, изглежда прилично. Да, готов е, пода се. Те са го правили, човек, ужас, с рапитки за гипс картон. Искаш ли да разгледаме някакви обяви? Давай, мисля, че няма да е етично да ги коментираме. Що? Да разгледаме някакви обяви. Чакай, какво ще търсим? Ми... R16. Моята Yamaha. Айде ще търсим Yamaha. R1. Чай са. OIZF, нали така? OIZF. Ами как е писан? Има и R1. Има и R1, ето. Година след 2007. Чакай сега, поделно търсене. Да, ще му дам. До 2008. По цена... Между другото, има мотори, които наистина първата им регистрация в талона, примерно пише 2009, но той си е произведен 2007-2008. Ама че... си е 2008 по талон. Окей. Края. Добре, но това му е дата на първа регистрация. Да. Гледай сега. Как да го коментираме това?
Това какво е? 120 птички? Да, ама е с обява като Рено. Ими ето, активен трик. 4200. Напълно обслужен, добро външно и техническо състояние. Ими такова, сигнализирай. И някой ще си вземе сега према реденица. Сега реденица ще вземе 125-ица. Тя не е лоша, тази 125-ица. Да, обаче някой като отвори мобилите, ще кажа, те са по 4000, ти какви пари им търсиш? Да. Ето, това е топ. Така, следващата. Съжалявам за собствениците, че може нещо да не кажем, но нищо лично. Така, е реденичка. Човек е показал, че има леко скъсване тук на седалката. Това си е 2007-2008, защото имаше много хора, които си мислят, че предишната генерация е 2007-2008 и ги пишат 2007-2008. Да, те имаха така разлика от превъздуховода. Да, имат по въздуховода е лесно, се разбира. И по апаратите. И тази си е прилична, черна. Аз черна, чисто черна. Има ли чисто черна? Като цветки? Да. Мотора без документи. Закупен в Штатите, беше на 1100 км, в момента на 10 000. Как се карат 8000 км без документи? Не мога да ви кажа. Има доста подобрения, не е краден. Или поне не от Европейски съюз краден. Просто така не си получих документите от доставчика. Значи 2010 го е купил от Штатите, да предположим ли кой го е вкарал, аре няма да казваме кой навероятно го е вкарал. Така, цената е крайна. Цената е крайна, не подлежи на коментар. Бартер за АТВ. Добре, окей, тук има някакъв мотор, който може да си го купите, да го карате на писта. Има доста подобрения, човека явно си го кара, не го притеснява, че няма документи. Следващия. 8500. Ниски цени. Добре. Обслужен. Филтри. Маслен. Масло. Така, така. Гумите са Dunlop. Нов акумулатор. Ревизиране двигателя. BA, лагер и коляновал. Лагер на магнит. Маслена помпа. Той чисто нов. Ето, стоков. Стоков. Тук първият въпрос е кой го е ревизирал? Стоков. Разцветката малко ми бяза на китайските разцветки, според от AliExpress. Те са такива, защото мисля, че оригинална Fiat разцветка няма. Мисля, че няма, да. Да, това са тия, които се продават. Той може да е пребоди, съм си пак. Може, може и лепеки, само да съм сложили, защото е такова синьо. Има мисля, ама не е баш тази разцветка. Да, но и с оригинални. Да, има хора, които ги хващат си и правят. Да, не е лош. Хваща окото. Следващ. А, той е Naked. Демек Naked от пистов мотор, удране. И не е събран. Или може би някой решил да си го направи Naked. Странен Naked е това. Справо кърмила. Да, справо кърмила. GPR генерация. Може и да си е, да си някой си е решил да си го направи Naked. Между другото швейцарките правят такива Naked. Да, правят. Но е странно това решение. Знам, защото съм връщал 3. С въздуховодите. Но да, този мотор на Naked не е моето. Добре, ще отидем малко по-нагоре. Варна. Какво би казал за тази обява, например? Напълно служен. Сменени масла. Мотора в това състояние. Така върцветка има. Сантандър, само че не е с черна предница. Това е червен. Фабрична ли? Да, има. Има Сантандър, само че предницата, маската не е бяла. Мисля, че е червена. Маската, предницата не е бяла със сигурност. Аз пък не съм бил с тия линии по резервуар. Спомен. И... ако не се лъжа, мисля, че има. Стандартни спортни, стандартни степенки, стандартна генерация. Е, не мога да се мери с твоето. Не, аз гледам къде се да се ориентирам някъде. Чай ви има тази черна касавица. Тук има един мотор, който ти е познат малко по-надолу. Така, чисто черна реница с златно, златни степенчици от AliExpress. Arrow генератика, Dynojet, Power Commander, че прилично, нали? Да. 11800. Обслужен, Power Commander, Велико Търново. Така, следващ мотор. Кво е това? Този мотор го знаеш. Да. Този мотор е бил тук. Да.
Да, той е пипнат. Мив, карбоново калниче. Този мотор е той с боя, с перли, джанти има скъпи. Не е с оригинални джанти, доколкото си спомням. Има тапи, има генератика. Я да видим описанието. А, така, тук има по-голямо описание. Реални три ключа, не е каран на писта, обслужен, RNG, верига, дит, запази, талон, предни дискове. Вижи с кома соска. Боядисън, кара с бардал, 1550. Да. Така, карбонови краштапи, Power Bronze, протектори. А, ето, обслужван, безкомпромисно, в Хева Мото Център, Божурище. Така да е, ти. Ми, този мотор, между другото, аз познавам един от собствениците му, който го продава на него приятел, който също си го кара. Аз даже мисля, че и шифтер и блипер му сложих на този мотор, ако се не лъжа. Възможно, ако не са ги свалили. Да. Ми, той ще се вижда на снимките. Оп, ето. Е, това е оригинална разцветка на Renault 2008. Беше моторчето е прилично, да. Доста е хубаво. Моя мотор беше със същата разцветка. Ето така. Това е оригиналната разцветка на Renault 2007-2008 година. Да. Моя беше същия. Червени седалки. Уха. 56 000 км. Aero генератика. А този от продавач. От какво значи продавач? Дилър. Да. Но внос от Италия. Италянка. Италянка е реденичка. Така, оп, ето още един. Същата разцветка като моя. 13 хиляда. И този генерацийка, пиньончета. Това са оригинални. Естинитриска. Да, и за лъскане. Тук е бил в някакво детайлинг студио. Ой, лъскав. Това мотор. Сложено му някаква керамика. Готов за сезон 200. А, внос от Италия. И този е италянка. Много такива ренички от Италия, бе. На по 13 хиляда, я? Ма те са голи. В смисъл, вижте, тия мотори нямат нищо. Те нямат спортни степенки. Това е стандартни степенки. Стандартна генерация. Да, този е лъскав. Изглежда лъскав. Има лед на фаровете. Окей. Okay. Или по-скоро е LED, има карбонов калник и такова по-скоро от AliExpress. Карбонови предпазители на оригиналната генерация от AliExpress. Да. Защото ми изглежда да са карбон... Да, може и да са истински карбон. Врътки от, като за от AliExpress, казанче като за от AliExpress. Така ми изглежда поне. Тук се откача леко спойлера, ако озвънеш, защото знам къде му е слабото място. Виж как да. Е откачено пред щипката. Еми, ако е с ксенони и там са сложени баластите, така. Да, тук има лек проблем има тук. Така, на оригинални степенчици, тук е някакви адаптерчета отзад за по-лесно слагане на гумичките. Да, нищо кой знае колко. И този мотор струва 13 000 лева. Следващия. Ще видим най-скъпия. Ей, муж е най-скъпия ли, бе? Паси. Още един. Това е от дилър. Стокова. Ереничка. Стоков. Аспух. Три ключа. С червен ключ. Окей, някакви дръжки. 32 000. Това е добре. Излезе. Къде ги видя? А, тези. Да. Да. Ема те само на спойлерите. Тук да, горе. Калника. Къде е калник? И на предния калник. А, е тук има. Е, комплект болчета. Тези болчета по принцип са отвратителни. Да, комплект болчета от... Има ринг на предницата. Трябва индикатор. Какво има? Ето този опръстен играе ролята на трава индикатор. Да разбереш предницата. Дисковете между другото са доста поопалени. Тука... Видяла е зор. Да, дисковете са поопалени. Е, тук също малко разминаване на спойлерчето има. Си не седи до... Поне така изглежда на снимката. Той шарнира е доста удран. Шарнира е по-удран, да. Той изглежда като моя. Моя е горе долу толкова удран. Що пък това е удран? И... От какво са удрал? От стойка, къде съм го качвал. А, защото по принцип такива следи, знаеш от какво друго от се... Какво? От чакъла на пистите, от като влача? Излезеш. Да. Таква ли? Да, такива се образуват точно падания. Не, не е чак падания. Толкова удран, но има някакви дръпкинки от това. Нали, значи на пистите сейфти зоните са с чакъл. Да.
Ими там, ау, като това... падаш и те правят точно такива дрени. Еми, има лойка да е на 32 000 км да му е дава на газ и после да е нареден обратно. Това ли искаш да кажеш? Възможно е. Примерно. Значи едното нещо в такива случаи беше от дисковете, които видях. Mm-hmm. Но... пак, това са спекулации, да. Точно така. Така. Но са спекулация, са... Да, гадки. Говорим. А, това е хубаво, че хората имат качено клипче. Това е готино. Абсолютно. Защото тук най-вероятно може да се чуе как работи... Стелто гледаме. Ето. Класическа Yamaha. А, гледава е спортни, такива модерни. Стелт. Да. Този звук, знаеш как се казва? Сенител, Yamaha. Не, нарича се Yamatic. Yamatic. Идва от Yamaha Ticking Sound. Аха, Yamatic. Пиши в Google Yamatic. Yamatic. Добре, окей, чакай да видим най-скъпата. Тя пак е от този дилър. Чисто черна. А, оригинални мигачи. Това нещо не съм го виждал от няма кога. Нали? Да. Тази ще е мега оригинал. Тя си има на оригиналните гуми. 17 000 км. Еха. Mm-hmm. Еха. Това е като някаква реликва. Има карбонов калник. И този диск е... Не, това си добре. Е, има някакво. Не, не, нищо още. Къде е карбон калник отзад? А, и виж генерация колко чиста. Това, това също е вярно. Да. М-м. Примерно, нали така, за малко английски мотор, така на тези години не мога да намеря. Смятай, да. На бълчата главите изгнилят. Три ключа. Значи, Тити, щом има R1 на 14 000 лева с стокови степенки, без ремап, без цяла генерация, без шифтъри, блипари, нямам блипар, без шифтър, без тракшн, без аларм, без всички тези неща, за какви пари си пусна с моят мотор? Значи, ако трябва да сме откровени... Да си напълно честен. Най-добрият вариант е да извадиш всички не, бе, не искам, части не. От твоя мотор, да го върнеш към не. Пълен сток, какъвто е бил, да го продадеш за 12, там, 11 000 лева. Не, бе. И да продадеш всичките останали работи. Колко пари ще им вземеш на нещата по-отделно? Но, не. Това не е вариант. Това не съществува. Това не съществува генерация 1000 лева, там 1300, на 800 лева. Степенки 500 лева. Как 500 лева, те струват 1000 лева. Нищо бе надолу, сваляй рязко цените, така бързо ги продаш. Traction Control 6-700 лева. До тук станаха 2. Да. Аларма. 6-700 лева, 8, не знам. Да. Какво друго имаш? Crash Tap имаш за не знам колко пари. 500 лева. Добре, 3-3,5. Да. И там имаш Shift Light Pro. Да го продам, да го имаш Shift Light Pro, сензор. Значи 4000 лева ще извадиш бързи от мотора. Колко ще го продадеш като стоков, като гледаш тези стока? Да, че имам капачка на Pipi Tuning, имам ръчки. Добре, аз имам оригиналните неща за тези работи. 4,5. 4500 лева ще извадиш от ти биса. Ти ако почнеш да ги огледаш, ще видиш, че можеш много други работи, които, например, ви така не се сещаш. Mm-hmm. А, комплекс полери за писта, да ги продавам за 6 лева. Те върват, ще ги пускам към мотора. Добре, бе, 5000 лева. Да, 5000 лева. Майко. А, добре. Ако го върнеш пълен сток, колко бяха другите мотори? Почваха от 9 ли колко? Това е, да. Ми добре, 9 го продаваш и още 5 вадиш от мотора, 14. Значи, това ти е абсолютният минимум. Mm-hmm. Даже 9 е да си на първи в опашката. Мисъл по цена. Mm-hmm. Да, аз не искам. За какво съм го правил така, за да го съсипвам. В същото време, ако погледнеш... същото време, то няма друг мотор с такава боя, няма друг мотор с фолио защитен PPF целия, което само фолиото струва 1000 лева. Добре, това също. Да, да ме котилкоме на 11 само мотора. С чисто нови гуми, обслужвам масло и ремап. И ремапнат. Тя почваха от 12. Ими, значи може би колко трябва на реалната цена? Около 17?
18 в този депозит. Да, но никой няма ги даде. А аз не искам да ги взимам. Аз мисля този мотор да го пусна на обява за 14 000. 14.00. В мобиле. Е, сега съм взел нещата от Yamaha, където казах по-рано. И ги пускам. Ако някой има интерес към направен мотор, отгоре додолу, да се обади. Другия вариант, нали така? Не, не, това не, не ми се занимава, защото... Ти знаеш какво съм правил? Знаеш колко време е това? Слушай, слушай ти кажа какво съм правил. Мотор, който е бил за спорт, човек решава, вика, ще го продам, продавам го така вече повече от половин година, не мога да го продам. Дай, връщаме го към сток. Идва, носи кашоните, всичко както съм старичирал, връщам го към сток, махам всичките спойлери и такива работи, пускам обява, обажда се някой познат, бе, той така, този мотор стали, аз викам, да, мотор е супер, смисъл. Това, че го е карал една година на писта или две, не е фактор. Да, нищо му няма на мотора. Другите мотори, това е ясно. Даже да, се е грижил за него. И той го взима и вика, абе, аз мисля, го правя за писта. Свърза се с продавач на мотора, почва, купува си всичките части отделно пак към мотора, носи ми ги и аз пак го сгубя. Сериозно? Да. Кара го една година, две години, решава, примерно, пали всичко по-нов, тръгва да го продава, вика, даже го връщаме към сток. Един мотор, три пъти човек го обличах и го прави го за писта, прави го за пъти. Накрая ми беше, исках да не го виждам, викам, не, не, не. Ползвай старите снимки, продай го така. Да, та, общо дето казано, аз имам мотор, ще го, сега ще го събера, защото чака едно в полето. Чакаше ни мъркучи и капачка за радиатора, защото поръчахме оригинални. Да ги инсталирам, инсталирвам ги. Имаше един теч на антифриз от едно мъркучле. Сменил съм го с силиконово. Едно цепното мъркучле. Спортно. Да, беше трудно да го открия. Този теч, открих го. Това е единствено мъркуче, което не дойде в комплекта от мъркучи. И то точно се е сцепил. Но съм го сменил с силиконово мъркочле. Сега ще сменя и другите мъркочлета, като има там до капачката с силиконови мъркочлета и всичко е тип-топ. И мотора го засилвам в мобиле, очаквайте го в много скоро време, само трябва да го сгуба за 5 минути и да го изкарам да го наснимам и да го пусна в мобиле. С цялото описание на всичките му екстри, които има в него и какво сме правили. Ние сме правили клапани, ремап, горивна помпа. Хиляди неща съм оправил, аз съм си ги записал. Всичко съм оправил. Може. Да. Но то мотор има история тук. Ма ти, вярно, ти какви километри му имаш на въртене? Никакви, последните две години имам 1500 км. Също ти кажа, откакто имам алармата на мотора, тая аларма, мога да видя видео кога имам, но мисля, че имам поне от две години. Ако не и три. Защото да, мотор има аларма, даже има и дистанционно запалване. Е, топа не съм. Даже съм се разлогнал от алармата. Смятайте колко често си карам мотора. Само една секунда. Я, дай нещо на хората, докато се логна. Те би сигурно субскрипшен ти изтекал. Не, не. Не. Алармата мога да префървам. Просто ще ги префървам една сим карта. И струва, алармата ми излиза на година, нещо от сорта на 30-40 лева, но постоянно имам нотификации къде се намира мотора, мога да го пауа дистанционно, когато извърша една набор от движения. Примерно спираш го на първа скорост, изключиш от неутрално и го оставаш на неутрално и го гасиш от алармата. И когато го гасиш от алармата, нали, слагаш го на стремека, той си работи и гасиш го от алармата. Когато го загасиш по този начин, после мога го запалиш да загрее. Той като запали е под аларма. Реално, ако някой отиде, както си работи мотора, защото аз мога да запаля от други край на света, мога съм в щатите и да е пред вас мотора и го запаля. Защото става по интернет. И ако го запаля, той като запали е под аларма. Той не пали, когато не е под аларма, той това е идеята за запалването, не може да загрее. Също и като при колите. И ти, ако искаш да се качиш на него, трябва да го загасиш през алармата, отиваш и го палиш по нормалния начин. Нали? И ако някой отиде и го дигне, той веднага гаси и се изключва и почва пищи отвратително. Та, аха, добре. Намерих си паролата. Зарежи го този мотор. Нещо друго за огледа. Казахме огледа на детайлите, теста на самия мотор, двата списъка, за рамата. Какво друго? Друго. Не знам.
принцип, като цяло всички погледи минават различно. С някои хора, примерно, с някои продавачи, директно почваме на лав, даже с много от тях си разменяме телефони и в бъдеще се случва да поддържаме някакви контакти. Сега те ме виждат, аз ходя и с диагностика. Диагностиката, между другото, също е доста важна, защото тя дава понякога много информация. Примерно, какви грешки имал, може да подскаже за реални километри, не на всички мотори, но на повечето часове има, примерно, колко пъти му е даден контакт на даден мотор. Ай, по това може да се фанат километри? Ами, можеш да видиш, да, на какви часове. А лъжат ли се за километри? По принцип, да, това не е никакъв проблем. Е, там имам програматори, мога да ти направим емахата на колкото километри искаш. Но има и много други фактори, по които можеш да го фанеш. В смисъл, този мотор на 11 000 км не се ще трябва да е с оригинал от Севери. И пинали. Да. 17. 11 000 км пише ме. Трябва да е с оригинал от си накладки. Най-вероятно. Да, най-вероятно и с гуми. Предна. И гуми може да ги смени, примерно, защото са стари. Да. Има логично обяснение на това нещо, но има много фактори, по които можеш да го фанеш. Са, виждал съм и мотори, даже точно такива, с прави кормила, които са на по 90-90 няколко хиляди километра, моторът по нищо не може да му и дадеш. Просто най-вероятно е каран по магистрали с някаква така по-висока скорост, не е мъчен градско. Аз имам чувство, че на един мотор градско да му навъртиш 100 000 км, все ще има щети от камъчета, от тук, от там, все ще има много поражения по него. Няма как да го спасиш. Виж, ако е магистрално каране, да търкаш гуми и да сменеш масла, вече е друго. Логнах се. Откакто има аларма, 2269 км. Покарал си. От кога има аларма? Сега ще ти кажа. Но мисля, че е отдавна. Сищи... Аларма на мотор. Да, 2 години. Добре си. Да. Казах ли, че си търсиме хора от базата? Не, не си казвам. Продължаваме да търсиме, поне още двама души ни трябват. Ето тук от LDBG. Славаме аларма на мотор. Тая аларма на мотора и ти помогна. Спомням дали си спомняш, че беше идвал до вкъщи, да слагаме и релета. Едни работи така ние, че не успяхме да го направим и после трябваше да отида до пичовете да го до направят. Чо ти викам, аз сам ще сложа колко са, те са 20 кабела. Ма не, ние тогава вързахме някакви кабели, ама... Ние вързахме, ама не можахме да подкараме запалването и нещо не можахме да подкараме самата аларма. Тук демонстрирам паленето. Тук даже беше още старата генерация с старите степенки. Много хубаво да имаш аларма на мотора. Да, ти имам спокойствие. Имал съм някакви случки с тази аларма. Ти знаеш, че аз всъщност още като... Като по-младата, старото е едно, първото, като бях при тебе. Имах аларма на мотора и което беше с запалване. Имам страшни случки с това запалване. Много е забавно. Има то трябваше да му се дръпне смокач. Не бе, ти от си палиш. И как има смокач? Ти от си бе едно... Карбураторът е едно смокач. Да, ама тук ти го си го карал и загрее, после да. Спираш на кафето да. И си пали. Така да. И си пали резко. Запали му се в ус. То първо му се всушка с фаровете, светка и някото минава покрай него, ти приема си на кафе и те таки стреска се първо фаровете си малкото ревне. И те скачат в храст. Имаш така едно момиче, едно момче минават покрай мотора, ние сме много яви на България. Седиме и мотора е спрян на пешеходната пътека, ама така ние сме на масичките, то на 10 метра от там. А той тогава не беше нали, с интернет, това ще на обхват от Bluetooth. Да. И аз само изчаках да минат, цък-цък две копчета и то. Фаровете и бол, и като ревне, момчето влезам в храст. Остави момичето. А ние си ми се заливам на смях и това постоянно се правиш. Та, забавно е да имаш мотор, който пали дистанционно.
Еми, като нямаш, ще го палиш по конвенционалния начин. Ама сега даже аз имам и тракшен и лонч и мога да си пукам. И съм си обърнал лонча да работи с най-натиснат средните и само си пукам гърма си. На експото ми показах гърме, някакви си, от някакъв си пукаха гърмотевици. Изведнъж. Да, много приятно. А той гърми. Много хубаво. Ми... ми да приключваме този подкаст. Освен. Yeah, мерси на нашите партньори. Да, надяваме се да е бил полезен и да сте разбрали какво да гледате и как да се ориентирате в покупката на мотор. Аз съм правил на такова видео много отдавна, което подфанах основните неща, но тук мисля, че навлезахме в детайли и хората би трябвало да са разбрали това, което ти гледаш и да се ориентирали какво трябва да гледат. Има примерно за BMW-тата, те за диагностика оригинално да ги закачиш, иска да им поддържаш на 13 волта. Мисля, в полеви условия теоретично мога. Имам и агрегати, и зарядни, и мога и на място да им подам ток. Но е, аз трябва да отида сега ти инвентар. Аз така ленче ходя и с лазерния стенд, с стойки, с стетоскоп. Между другото си купих дигитален стетоскоп. И какво правиш това? Много е як. И чуваш всичките звуци човек на двигател. Мога да видиш ангренажа, водната помпа, дори чува се водата как мина. Да. Е, сега ще ти го покажа след подкаста. Добре. Чао. Скоро. Ай, чао. Уоу. Да. Уоу. Уоу. Ау.